Преди малко, в следното изпитание Каблока Лека се представи с дъщерята на Йонка Любомира Христова. И сега ще имаме възможност да наблюдаваме по-рано да разкочи. Тя никога вече няма. Едно бяло ли беше? Балята не може да прескочи. И то скачи до върни. Аероплетяци и Йонка се притежава втора поредна година в категория аматьори в дисциплината прескачане на препятствия. Има вече стаж на 6 сърдеци в спортния календар на Федерацията за конен спорт, както и за влизане в тези втори места. Тройната комбинация проверяваме среща. Не може да се нагласи по-отказано. Приготвила Йонка с фигурата си. Резултат на много труд, практика. Чистърче за Йонка Христова. Хубава червата.